Здравейте, приятели! Аз съм Бобо Петров и днеска отново ще си говорим за анаболни стероиди. В предишните видеа, които съм правил за тях, винаги съм показвал тяхната лоша страна, какво могат да ви причинят на кожата като акне, какво могат да ви причинят на здравето като странични ефекти, като например лоши чернодробни изследвания, лоши кръвни изследвания и тем подобни, но в днешния случай ще си говорим какво причиняват те на вашата мускулна маса, с колко точно я повишават, така че нека да започваме. Преди да започнем обаче искам да кажа, че всеки съвет, който аз давам и всяко нещо, което казвам, не е на 100% сигурно, защото аз нямам завършено образование по тази тема, така че може абсолютно да ме смятате за идиот, който не трябва да слушате. Това го казва и Грег Дюсет, така че и аз искам да се подсигуря себе си и да го кажа, защото не желая да нося отговорност, ако някой от вас е решил да се назоби. Аз съм твърдо против зоба, никога не съм взимала анаболни стероиди, просто искам да направя това видео, за да ви покажа каква е тяхната сила. На вашите екрани виждате Грег Дюсет, който на това видео тренира от 20 години. Той е тренирал 20 години натурално във фитнеса преди да вземе анаболни стероиди. Виждате, че всъщност неговата физика е доста добра. Има солиден гръб, хубаво задно бедро. Ето сега го виждате и отпред изключително добри плочки, също така изключително добри ръце. Виждате колко добра форма имат неговите ръце. Другото, което ми прави впечатление, са неговите плочки. Уникални плочки. Също квадрицепсите са доста добри и раменете и гърдите като цяло и всичко по неговата физика смея да твърда, че е доста добре като за натурална физика, но не забравяйте, че това е физика постигната с 20 години труд, натурален труд, който се е отплатил, обаче струва цели 20 години. Тъй че Грег Дюсет, преди да започне да зоби, е един изключително добър пример за това, че може да постигнете изключително добра физика, дори и натурално, приятели. Ето го примера. Та, Грег Дюсет е направил около 40-45 състезания, когато е бил натурален, но е виждал, че без да вземе анаболни стероиди няма да станат добре състезанията, няма да му се получават добре и е решил все пак да пробва да вземе нещо като това, към което се е насочил през това време е 400 мг тестостерон на седмица и 400 мг мастерон на седмица. Като не знам колко от вас знаят, но почти всеки цикъл хора се нуждае от тестостерон. Тестостерона е като основата на един цикъл. Представете си как една къща има основи. Ами в стероидите тестостерона е основата. Той е хормон, който се произвежда от тялото и затова служи като базов за начало на всеки цикъл. Като цяло, още една причина във всеки цикъл да има тестостерон е защото повечето препарати потискат естественото производство на тестостерон, а когато един мъж няма тестостерон, то повярвайте ми, той се чувства много-много зле. Така че, ако ще правите какъвто и да е цикъл, което аз не ви препоръчвам да правите, гледайте задължително в него да има тестостерон. И да, вие ще си кажете, че се страхувате от игли, защото е гадно да си забучиш игла в задника и да си го набиеш. Обаче, повярвайте ми, това е много-много по-правилно, отколкото да гълтате хапчета с тромба, с анавар, с каквито и да било урални стероиди.
нека преминеме към неговата 8 седмична трансформация. Той е 8 седмици на този лек цикъл от 400 мг тестостерон и 400 мг мастерон. И погледнете физиката му за 8 седмици как се е променила. Той казва, че е качил около 2 кг за тази трансформация. Той е качил 2 кг и е станал много, много, много по-чист. Може да му видите гърба, раменете също много са избухнали, краката му се вижда, че са доста по-добри, задното бедро се вижда колко по-добро е. Като цяло, също така и в предната част, личи си кожата му колко по-дръпната е, като че ли пресата му е още по-уникална, гърдите му са големи, в квадрицепса, в предното бедро, също има огромна разлика, поне която аз виждам. Ръцете наистина и те са се оголемили, виждате колко добра форма на бицепса има Грег Дюсет. Но хора, това, че той е постигнал точно такива резултати за 8 седмици, не означава, че и вие ще постигнете подобни резултати за 8 седмици. Този човек има уникална генетика и е тренирал 20 години преди тази трансформация. Така че не очаквайте за 8 седмици и вие да постигнете нещо подобно и да влезнете в мечтаната форма. Не работят така нещата. 20 години, ако тренирате натурално и решите да вземете, да, тогава може би ще имате доста добра трансформация. Обаче, да взимате анаболни стероиди като начинаещи, като все още не сте развили достатъчно мускулна маса, е най-тъпото нещо. Стигнете 140 лежанка натурално, пък тогава мислете за анаболни стероиди. Някак си смешно е да не може да бутнете 140 от лежанка или да клекнете с 200 и да сте на анаболни стероиди. Не смятате ли така? Аз не бутам 140 от лежанка, затова и не си помислям за анаболни стероиди. Пък ако взема да ги бутна някой ден, и тогава бих се замислил дали бих причинил такава вреда на себе си, защото аз все пак имам някакъв уплъх от анаболните стероиди. Изгледал съм достатъчно видеа, които доста бързо ме отказаха от консумацията им. Надявам се това видео за Грег Дюсет да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк. Ако имате нужда от тренировъчна програма, то може да ми пишете на лично съобщение в Instagram, където аз предлагам безплатни тренировъчни програми, както за мъже, така и за жени. Както за фитнес, така и за домашни условия. Та, ако искате програма за фитнес, просто ми напишете числото 5 и това означава, че искате 5-дневна тренировъчна програма. Ще се видиме в следващото видео, а най-добре в Instagram. Чао!